Пътуването с обществения транспорт в Стара Загора е поетично. Автобусите и тролейбусите в града на лепите, поетите и правите улици осъмнаха в деня на народните будители, 1 ноември, с поставени пред седалките стихове на старозагорските поети Веселин Ханчев, Кирил Христов, Стойчо Стойчев и Николай Лилиев. Колоритната идея, осъществена от общината, е на автори, участвали в националния младежки конкурс за поезия Веселин Ханчев. Пътуващите с градския транспорт я приемат с позитивизъм. На Веселин Ханчев я знам цялата поезия, обаче това стихотворение му е уникално и си го прочитам всеки път, но това не го бях чела и е страхотно на Кирил Христов и тъжно. Харесва ли ви тази инициатива? Много ми харесва и даже очаквам да са различни всеки път. Просто идеално подбрани са. Има какво да се прави така в автобус, освен само да се пътува. Четат ги, определено. Да, и ги снимат даже на телефоните си. Ами трябва да се научат нашите поети. Иначе и срамота, нищо не знаем. Много са хубави инициативата ви, е чудесна, бивша учителка съм. Всички съм ги чела и самата аз много обичам стиховите. По-приятно ли става пътуването? О, разбира се, и поучително. За младите, защото в училище просто не наблягат на изучаване българските поети и поезите. И Стара Загора е град на лепите, на поетите. Даже бих предложила, ако може да се рецитират тези стихове в автобуса. Да, така записани и да се рецитират. Стиховете ще бъдат периодично обновявани. Предстои по спирките на градския транспорт да бъдат поставени специални табла с информация и снимки на най-значимите артефакти, намерени в района.